И здравейте хора, аз съм Зомбито и днес в точно тази игра ще направим челендж, който на всеки кил си сменя лута с неговия лут, така че да видим сега. Добре, емка. Някакъв райфъл, който не е възползван. Майко мила! Дай помпа и съм готов. Помпа и отивам ги трепа. Хора, аз ще гледам да не правя много килове, защото ако направя килове ще си изгубя емката, така че това не е май добра идея. Хора, ако искате още такива видеа, дори да не са на Fortnite, лайквайте и се абонирайте. На колко? На 100 лайка правим фейс ревю. И съм готов вече да изхвърля емката. И хора, сега си фърлям целия лут. Абсолютно всичко и тук е стария лут. Сега взимам. Майко мила, това пичина помпа. Как да мина, че да не взема материала? Че сплашки бях тук. Хора, ако искате да участват хора в моите видеа, няма проблеми. И пак на 100 лайка фейс ревю. Хора, между другото, който иска да младна, аз съм Зомбито. MNG Зомбито съм във Fortnite, който иска да младна, няма проблеми. Но няма да игра с него, да знаете. Малко уеснах импулска. Ти откъде е? Отзаде ли? Като има средата опитва. Добре, значи не оттам. Така, сега да намерим това, дет ма стреляше. Аха, ето го. Вземи колата. Няма нищо за ротейт, бе, брат. Уиснах 2 импулски. Аха, има още един. И сега изфърлям абсолютно всичко. Така, сега да видим това какъв лут има. Стабилен ма лута, ама няма хилове. Това релгън го фърляме, защото нямам желание да го пробвам.
Аха, да, какво правя? Много съм зле. Така. Хора, другите видеа ще пробвам да ги снимам от самият лаптоп и вече там ще има звук. За какво не да тук да се пели, бе? Майко, какъв бот. Хора, искам това за едит, това за едит. Ела! Яба, взех злато. Тук всичко махам. Ох, и то пичня помпа, ужас. Поне има хилове. Ръчнаха, ма не. Истина помпа, верно ли? Пара, аз съм дед тук, хора. Нищо като умрем, ще почнем друга игра. Където обичам? Хора, то беше пълен кръг, честно и казвам. Ма взех малко материала, така че го взимам. Само материала взимам. Ба. И ба, сега меткидо е ужас, хора. 4 кила сме. Моля ти се, игра, дай метките. Абе, нищо не даде, ужас. Хора, на 10 лайка на това видео ще направим и видео как да си сложите това кросхерче. Аха, за не иска да ми едитва, нали? Моля се, игра, дай ми хилове. Дай ми метките. Метките има. О, добре. Това. Така, супер сме за сега. С 4 кила. С оставащи 29 човека освен мене. Уху, супер. Хора, тук намазахме много от хилове. Хора, да знаете, не говоря толкова, защото съм съсредоточен. Опа. Така, нагласихме малко телефона. Така. Нищо, че телефона падна. Моя работа. Хора, май тук има някакви. Да ми дай таемка, всъщност.
Майко колко мацва изснаха. Можех просто да направя така. Ужас. Хора, ако искате да пробваме това същото с разменянето на лут, но на релут и на релут, искам да кажа, че ще е много по-трудно, защото аз там съм чемпион и ще е много трудно да правиш килове така. Особено като си сам. Така. Хора, сега влизаме на клип. Откъде? Ало? Ало, браточки, откъде? Аха. Бокс фрейм? Стъкнах се. Аз съм дет, хора. Не! И това е от видеото. Ай, чао!